То стана модерно много да не си в тълпата и те вече всички са извън тълпата и те стават друга тълпа, която всички са извън тълпата. Да. Ти просто трябва да си намериш това, което теб те кефи. Това, което на теб ти доставя удоволствие. Ти можеш да си пак част от нещо. Ти не можеш да си аутсайдер и да си извън всичко. Но да си намериш твоята си пътека, която тя може след една година да е различна. Ето както аз казах, аз в етапите ми от живота съм правил много различни неща, но всеки преден етап ми е помагал за следващия. Да. И ти си намираш това, което теб те кефи и просто трябва да изядеш всичко, за да станеш най-добрия в това нещо. И това се получава. Това ти трябва. Не е някакъв rocket science или как да станеш добър и успешен. Плащаш една пътека, вървиш по нея, изяждаш цялата информация, която може и ставаш по-добър от другите. Ако ти си готов да инвестираш в себе си и да започнеш твой онлайн бизнес, но си мислиш, че ти трябва опит и голям капитал, тази общност ще ти промени живота. Кликаш линка в биото, избираш общност и буквално за 30 дни ще стартираш онлайн бизнес с хора като тебе и ментори, които са генерирали милиони. Номер 1 общността в България.